Здравейте! Тема днес в ревюто е Nivox с новия си модел Firin AHX. Идва в ето тази интересна опаковка. Интересна, защото се отваря по този начин. Какво имаме тук вътре в комплектацията? Това са модулите и съответно аксесуарите. Какво има в тях? Картридж, кабелче за зареждане, USB, USB-C, още един картридж, малка инструкция за експлоатацията, гаранционна карта и така нататък. Това е цялата комплектация. Да видим какво има тук. Ето го картриджа. Nivox Firin AHX. Какво представлява поредната подсистема, както много пъти съм казвал? Значи, най-напред батерия, вградена от 1500 мАч, литиево-полимерна. 5 до 30 W изходна мощност, зареждане с USB-C, с ток от 2 ампера. 5 В, 2 ампера. 3 мл танк, корпус PCTG, корпус алумини. Кратки параметри. Произвежда се в 7 различни цвета. Може да видите и съответно цветовете сега на екрана. А ние продължаваме към разглеждането на това какво представлява всеки един от елементите. Най-напред да кажа за измерването на картриджите, които се слагат, защото те са различни видове, картриджите се измерват автоматично и застава на съответната мощност. Интересното тук е, че това работи с много видове картриджи. Това са цялата серия А1 подове, направени от австралийски памук и меш. Защо австралийски памук? Нямам никаква идея. Може би там памука е по-чус. Така, картриджи се предлагат с съпротивление 0,4 ома от 5 до 30 вата, 0,6 ома от 5 до 25 вата, 0,8 ома от 5 до 18 вата и 1,2 ома от 5 до 13 вата. Ето го и самия картридж. Ако забелязвате специфичната форма на А1 картриджа, това е много дълъг нагревателен елемент с дълъг паровод по-скоро. Тесен и дълъг. Съответно, тук отдолу имаме влизане на въздуха, тапичка за зареждане и два магнита. Нищо ново под слънцето. Говорил съм за А1 подовете. Така, корпуса, както казах, е алумини конструкция. Достатъчно дебела и виждате вътре пиновете и магнитите. Също така вътре и датчика за въздуха. Задействането е с дръпка и с бутон. Тук вътре има малко дисплейче OLED. Зареждане с USB-C с ток от 2 ампера и от другата страна имаме регулиране на притока на въздух. Може да си го нагласите в всякакви измерения. Така, казах, корпус е алумини
което означава, че това нещо би трябвало да бъде много леко. Но нека да го примерим, да видим все пак за каква тежест става въпрос. Пот и картридж празни. 54 грама. Рекичко. В какви режими го дават да работи? Значи това нещо, съдейки по това, че е 30 вата в изхода, може да работи в DL, в RDL по-скоро и в MTL. 30 вата имаме. Много така производители почнаха да произвеждат такива много подобни подове, които се засилват в, и захващат част от DL изпаряването. Ху, лошо няма. Лошо няма по принцип. Вътре в комплектацията съответно е 0,6 и 0,8 ома. Много исках да изпробвам 0,4 ома, за да може да надуя както трябва мощността, за да разбера на дела, но в случая 0,6 ома, както видяхте, при включването му от 5 до 25 вата е са параметрите му и той застава на 22 вата. Така, манипулации по дисплея. Виждате батерия, отключено, заключено, мощност и броя на дръпките. Сега, аз ще зареда единия картридж, за да мога, докато приказвам още, да попива течността. Давате 5 минути, аз мисля, че повече от една минута няма нужда, но все пак течността я знаете, винаги използваме най-същата течност. Сега като стане баснословно скъпа, ще видим какво ще правим. Така, зареждам добре, защото смятам да изразходвам батерията, за да мога да проверя тока на зареждането, който го дават 2 ампера. Така, картриджа е 3 мл, не знам дали това забелязахте в началото. 3 мл, като има и тип и диверсия, 2 мл, разбира се. Това в случай е картридж 3 мл. Така, какви манипулации има още? Има заключване. Ето го заключването, катенарчето е заключено. И отключване. Петкратното натискане, съответно. Включва и изключва мода. Така, ако искате да регулирате мощността, натискате 3 пъти. Ето влизаме в... Аз ще го накарам на горната граница, за да стане. Това са 25 вата. Така. Ето го, готово. Батерията, както виждате, е пълна догоре. Нормално за всички подсистеми и изобщо за всички устройства, които са с вградена батерия, така по-дълго издържат. Иначе обикновените батерии, 18650, знаете, вече ги държат на по 20%. Хубав здрав корпус, същевременно рек. Видяхте дебелината на корпуса, въпреки че не е точно така, защото тук има външен корпус и вътрешен корпус от пластмаса. Единственото, което така намирам за малко странно, е това, че тук не пасват хубаво нещата. Това нещо влиза вътре, можеше е тая част да се направи по-широка отгоре, за да пасва точно. Но от друга страна пък, ако се направи това нещо така, това означава, че трябва да се направи специални картриджи. А тук стават А1 картриджите, които пасват и на други устройства. Така, награсям го на един въздух така горе-долу, да не е много твърде дел. Надявам се вече да се е напоило и правим проба на 25 вата. Добре. Като предаване на вкуса, добре, чувстват се нюансите. Аз, както знаете, правя тестове с една течност, защото вече не мога да помня къде какво е било. Дърцам. Пара е вкус на добро ниво. И защо с мешовите на гравата и това хубав вкус, почти умря.
Добре? Така, това, което може да направим от тук нататък е да изчакаме известно време, да изпукаме няколко кертича и да изчакаме батерията да се намали, за да може да видим тока на заряд. Така, след два пълни танка продължаваме да видим за два пълни танка какво се е случило. Ми батерията е паднала с по-малко от половината. Да видим и с колко зарежда в този момент. Батерията е на около 70%, така че зареждането няма да е в пълната сила. Но тук зареждаме с 1,83, което означава, че вероятно ще може да се качи 1,9, 1,90 и нещо. Виждаме се съвсем резонно. Така, какво мога да кажа в заключение? Най-напред, хубаво направен под. Съвсем елементарно, просто минимално управление, хубаво регулиране на въздуха. Между другото, в момента тук съм на два отвора, които за изпарителя, за почето, което ползвам, са оптимални. 25W. Интересното е, че въпреки, че по дефолт това нещо застава на 22W, когато се нагласи на 25W, запомнило е стойността и се връща на същия размер. Така, втория хубав момент е какво може да се ползва тук. Ето, това може да се ползва. Това са всичките 6 вида подове. Както виждате, има MTL подове, има и RDL, дори DTL под. Така че цялата гама е направена. 30 вата са достатъчна мощност, за да може да постигнете и някакъв RDL на 30 вата, така, но рекичко в край на краища, вижте какво представлява. Така, батерията от 1500 мАч е достатъчна, за да може да изпарявате 2 дена, те твърдат, че е 3 дена, зависи колко изпарявате. Разбира се. Така, първоначалното зареждане е бързо и за около 30 минути се достигат 80% от капацитета на батерията, което ни позволява да я зареждаме без прекъсване на изпаряващия процес. Така, това е също хубаво. Така, корпус е от алуминий, както казах, е оксиран алуминий, което означава, че ще е достатъчно държалив на дръскотини и така нататък. Разбира се, никой не е освободен от надръскване и сменяне на пода. Разбира се. Така, някак ми се искаше пода да е малко по-голям, защото в този габарит, ако бяха увеличили още толкова и тук да бяха дръпнали е този размер, насам щяха да съберат и 3,5-4 мл. Евентуално, въпреки че 3 мл е достатъчен за това поче. Аз така един ден доста изпарявах, почти само с него съм изпарявал. Както виждате, два пода са 6 мл, батерията още държи, така че може да разчитате, че дори на екстремно изпаряване един ден просто няма вариант да не издържи. Хубаво е тази система. Така, като цветове има различни цветове, хубави са цветовете. Тук даже е преривка. Комплектацията е добра. Има две подчета в системата. Изобщо за подсистема, която е над нивото на съвсем ефтините еднократни в кавички системи, тази е едно ниво над тях. Мощността е достатъчна. Изобщо смятам, че тенденцията поне малко да се придвижим от тъпите подове към модовете, до някъде е така е направена в много от производителите. Радвам се, че и Nevox са успели да поработят върху този въпрос и да направят нещо много компактно и хубаво работещо. Така, като теч. Въпрос, който много често ми се задава, вижте.
Това е след два танка. Не съм го пипал. Както виждате, течове няма. Закрепването е лесно, хубаво. Измерването всеки път е хубаво. Аби изобщо помислили се. Така, това беше всичко от мен, от Smoking Maniac, за Firin AX, от Nevox, от мен. До скоро виждане!